Записваш ли ма? Да. Записваш ли ма? Да. Записваш ли ма? Да. Какво мислите за нашия град и какво харесвате и какво не харесвате? Нашия град до нас много не замърсяват пазара. Пазара ви замърсява? Всичките коли се оставят край нас и буклуците си, каквото едат, всичко остават край колите си. Града е хубава, ми орта лоши. Града е екстра, записваш ли ма? Да. Общо взето ми харесва града, въпреки че последните години доста млади хора го напуснаха. Но така виждам, че нещата като че ли почнаха да се подобряват малко. Все пак аз живея тук наблизо в центъра, тук е доста чистичко, макар че в крайните квартали не е съвсем добре. Всичко ми харесва, това е родния ми град, няма как да не ми харесва, тук съм израснала. И аз съм варял с внуката 6 годишно бе на морето. Влезе му топката, вика, дядо, как да го взема сега? Питам, а как да го взема в градинката? Да. А па сега, той в градинката, майка му гледа и се радва. Хигиената няма нужното ниво, иначе е чудесен град. Да, Димитровград е става хубав град, не дейте. Ами ние остаряхме. Тук съм израснал в този град и го знаех. Какъв е сега е много по-добре. Какво ти харесва в нашия град? Еми, дето има най-хубави сокове, хубави храни, сладки. А какво не ти харесва? Не ми харесва най-много сироп и хапчета. Какви хапчета не ти харесват най-много? Еми, хапчета ми харесват, но сироп хич не ми харесват. Харесваме това, че хората са някакви сплотени, такива топли, се държат един друг, а пък в другите градове много не се забелязва това. Поне аз като човек, който идва от време на време, тук го виждам. А това, което не ми харесва е може би където, защото всички бягат навънка и нали, с цел перспектива някаква за по-добро бъдеще. И което е лошо от една страна, но пък няма как и тя ги разбирам хората. А какво трябва да се направи според тебе, за да се задържат хората в нашия град? Еми, може би да се подобри инфраструктурата на града и да се създадат нови работни места, нали, с цел задържане на хората тук и въобще в общината. Какво мислите за нашия град, какво ви харесва и какво не в него? А какво не харесвате в нашия град? Града е екстра, записваш ли ма? Града не е хубав, само че не ми харесва, че има много покуци. Града е екстра, записваш ли ма? Това въпрос в момента не мога да отговоря. В началото на 50-та година сменяли са много кметове и всеки кмет отначало казва, че иска да даде нещо за града и за населението на този град. И се опитват така. И откак съм тук, дойдахме в едно село, сега стана град. И даже преди 10-15 години беше по-добре града. Сега че ли хората нещо се отвърнаха така, цепиха се, не са така доволни общо от града. Не става въпрос за личности, за кмети и други служители и така нататък. А какви мерки трябва да вземат хората по принцип, за да се поуправи малко менталитета в нашия град? Какви мерки трябва да вземат хората, за да се поуправи малко менталитета в нашия град? Контрол от наша страна трябва. Менталитета да се оправи за града. Сегашният кмет гледа, че има такова намерение и то много добре. Градът в селия стана чист. До сега бяха го занимарили с сача. Сега гледам всеки ден минаваме по улиците, и постоянно идваме тук на разходка с жената. Обаче улиците са чисти, тук парка е почистен. Навсякъде трябва да бъде почистено, не само парка. И най-много менталитета е това, той чистотата е едно, ами народа нямат пари, повечето хора нямат пари. Бюджет ли, каквото е, трябва да се оправи. Изобщо пенсионери има с 100 лева пенсия, те не могат така да живеят. Едни живеят с долари, с какво ли не, здравоопазването трябва да се оправи.
ние вече залязваме пенсионерите, защото нямаме много пари. Едно време беше друго. Отиваш да си пазари си и хладилникът е пълен. А сега 10 лева станаха, няма нищо, 1 лев. Да. И така, че здравеопазването, това... Хайде. И образованието. Може би трябва да се направят и повече места така за спортуване. Един басейн, например, би могло да се направи в града, което липсва. Уважаеми приятели, глас народен, глас Божий. Ще се видим следващия път. Аз бях Мишо, а зад камерата е Никсена. Чао, чао!